не знам де си дядах слушалките от телефона. Мислех, че са под... Това за клавиатурата, дето има явно ли са... Оу! Оу! Това го играхме! Но нищо да е. Багерчета срещу инсърджанти. Let's do it. О-оу, няма да ме изхвърлиш. Няма да се получи, багерче. Айде! Айде, багера да заминава! Айде, замина си. Отиде, багерчето, отиде. Хи-хи! С коя програма снимам? С OBS? Оу! Не жега работа да се бутате с багерче. Добре, че сме малко хора. Виждаш ли ми съобщението? Да, виждам ги. Оу, газя всичко. Оу, фак, аз едно судрям в скала. Това ако не сме трима човека да бутаме един багер, не знам как ще го избутаме. Това е импосибъл. Не, един няма да загине. Тук е защото пич загина. Не, ще ме изхвърлят буклука. Там е място, дяло. Така. Няма бутане това чудо. Имам идея. Мерси за лута, мен. Секунда обаче. Фак. Кой е това? Някой хелп. Нали знаеш, че така не мога ме избуташ? В смисъл, аз просто ще слеза и ще те размажа. Не мога ме хванеш с този шибан багер. Не, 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 не! Опа, тук що загазих. Тук що загазих? Фак! Измъкнах се! Не, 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 не! Разкари се от мен, разкари се, разкарайте се, разкарайте се, разкарайте се! Брат, газиш ме, газиш ме! Аз полетях! Аз съм господ, what? Това не е реално. Фак. Няма как да те избутам. Ай, това е много лошо.
Сам като съм няма как да го избутам. А, какво ударих се сено в камък? Какво стана, бе? Защо не мога? Защо тоя пич не мърда? Раунд лузър, край се губихме, да. Айде, това е бан. Да. Това не е бан. Мале. Ма, ако знаете кръка ми как се е подул само. Вау. Я да видя дали ще мога да си дигна панталона до там. Не, няма да мога да си го вдигна. А, what the fuck? В смисъл, буквално, ето така като направя, ей толкова има подуто. Такъв е обхвата му. О, фак. Нещо ме охапа май, преди. Ау, ужас. Не ми. Колко време ще бъде стрима, ами... Не знам. Да, ще говорим на стрима. Така. Дали мога да игра GTA 5 онлайн без абонамент? Не, не можеш. Това нещо трябва да изчезне под мен. Топи чафака, искам да е мой, искам да е мой. Искам да е мой. Сега ще го хвана и ще го изхвърля. Айде. Айде, монстър, защото много ми удръж багетчето, умирай! Избивам ги един по един. Здрасти си! Багер е по-бавен от... Къде се засилваш толкова, мортале? Толкова се засилват и накрая нищо не правят. Оу! Нашия багер изчезна. Току-що. Лошо. Добре, как ние преди не успяхме да ги бутаме, а сега те ни бутат като... Опитват се да бутнат ивелинката ми. Добре, как ме обърна? Как ме обръщат аз преди докато бях с багера? По-скоро не бях с багера, не успявах да ги бутам. Добре, трябва да се защитаваме. Трябва да се борим за нашите простоти. Така. Някой лефна и Вайло. То от другият бор. Добре, супер. Давай, не! Ивали ме напусна, останах сам. Сам срещу двама. Това е лошо. Това е много, много, много лошо. Ето сега вече си бра лайката. Ами, амено. Кофата надолу.
И... да, опитах се. Ами брат, дай поне да се бием. Поне да се бием, да видим. Кой? Ще умре. Браво. Умря. Ами спечелих $5 от убийство на човек. Не, футбол вече не тренирам. Знаете ли защо спрях да тренирам? Отбора ми влезе в елитна група, което значи, че ще играм с отбори в цяла България. И да, това ми е проблема. Няма да имам никакво време за нищо. Иди. Всичките толкова години съм се борил за това да влезем в елитна и накрая не оцелиха момента, кога да влезем. Защото реално ние сами си играхме за нас да влезем. Защото по-горните възрасти ги няма. Така ще си говорим. Колко часа ще започне субстрима? Казахте, започнах стрима в 9:30, което значи, че в... Абе, не знам, ще видим. Дайте да довършим плейлиста и ще започнем сигурно субстрима. Опа, Спартаче, съжалявам, исках да помогна. Сори, ама само толкова имам. Брат, и един бит да имаш, щом го даваш на мен, това значи много за мен. Много лов за теб, благодаря ти, ще кажа, съжалявам, благодаря ти за тия 10 бита. Така. Топич там с багера също си отиде, изхвърлиха го като нищо. Остана само. Мортала май. Да, мортала. Е, вече него го няма. Възможно ли е да направим този обрат, който ти преди направихме? От 2 на 0 стана 2 на 1. Да видим след мъничко какво ще стане обаче. Имам ком за 300 лева и ми върви GTA. Брат, за 300 лева? Как ще вземеш, значи, дъно, рам, хард, видеокарта, захранване, кутия? Да видим. Ще успеем ли да спечелим, когато сме с... багречетата? Когато всичките фокусират, това е най-ужасното нещо. Ако може 200 000 човека да фокусират, мен ще е много яко. Не, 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 не. Те ми опитах се. Може да напишеш просто за GTA, защото аз попитах. Ами... беше тайм-аут, ти не успях да видя, чакай малко. Да, GTA ще ти върви. Но не мога да гарантирам колко добре ще върви. Какво стана десктоп? Значи... ще ти разкажа малко по-късно, понеже не искам да е по време на игра. О-оу. Windows 10 за 50. Да, знам! Аз си го купя, понеже компа ми в момента се срива, човек. Не знам... аз продължение на 4 месеца нямах антивирусна. Понеже не исках. Тъпите антивирусни само ми пречиха да играя в FIFA. Не знам защо, но на FIFA 17 ми изписваше, че има вирус. Това не е възможно, смисъл. Origin, брат, оригинална игра, ще има вирус. И да, изтрих си тъпата антивируса, за да играя в FIFA. И аз по принцип знам къде да влизам и какво да правя, така че не смятам, че съм наблъскал вирус в компа си. Защото... опа, това наше леко го пометох. И... така че не смятам, че имам вирус, но нещо ми дава проблем с виртуалната памет на компа и това ме притеснява. И затова смятам да се прехвърля на Windows 10 и да си купя оригинална защита, а не да използвам някакви безплатни версии там на Avast или някакви други простоти.
Е, монстра се прехвърли на Insurgent, fuck it. Ами дай, това е вариант. В смисъл, Кингуин... Не мога да кажа, че... Точно Кингуин са ми спонсори, понеже... Е, момчето, което работи с Кингуин, ме спонсорира. Той е просто май български представител на Кингуин. И това реално не е спонсориране, просто получавам... някакви... пари, които дори не са реални, а са само за игри. И факт изпаднах. Изи. Еми, изи, брат. Злати Геймс, лов за теб, мен. Благодаря, че го използваш. По този начин аз получавам виртуални пари, мога да си закупя игра. Това е твоята помощ. Може са някакви мизерни 30 цента, но това са 30 цента, които на тебе ти се макат и ги получавам аз. Е, с това ми помагаш, като ползваш моя промокод. На те ти правят намаление, а аз ги получавам тия стотинчици от намалението. И по този начин може да си закупи игра. Добре, а сега да ги размажем. Да се опитам поне. Еми... май няма да мога. Не, напусни, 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 не мога да напусна, край! Той пич падна заедно с мен, той нарочно падна. Монстър е, слез си бой. Слез си бой. Слез си бой, ако си мъж. Добре, ще слезе. Ще се бием. Ще се бием. Ще се бим, обаче него го е страх да дойде. Страх го е да дойде като часа на колата си. Страхливец, слизай. Давай. Той ще ми чака да се кача, за да не мога да му убия, нали? Да, аз ако се кача, той ще ме смаже. Защото... Ууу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 u